Здравейте! Аз съм доктор Росен Тихолов и въпреки, че съм лекар, съвсем не съм застрахован от това да се разболея и да се превърна в пациент. Никой от нас не е. В края на януари стана обичайно да говорим за грип. Няколко години подред той се вихри през месец януари и февруари. За това защо е така и кои са най-големите митове за грипа и неговото лечение, ще поговорим днес с доктор Милушева, която е интензивен терапевт и холистичен лекар. Здравейте, доктор Милушева! Здравейте! Да започнем от мита, че зимата е сезонът на грипа и вирусните инфекции, защото през зимата е студено и евентуално ако приемаме витамини, обличаме се дебело и стоим на топло, ще се предпазим от настинка или грип. Всъщност, в твърденията ви има няколко мита. Първо, настинката не се дължи на студа. Тя е вирусна инфекция. Второ, не зимата заради ниските си температури е причина за по-високата заболеваемост, а точно обратното. Ние живеем в условия на умерено континентален климат и поради тази причина твърде често температурите в последните години надвишават значително нулата. Ако живеехме на полуостров Камчатка или в Аляска, нямаше да имаме проблем с грипа. Аз поне не съм чувала за ескимос, болен от грип. Подобно на хората, вирусите не понасят ниските температури. Попаднали навън, в мразовития въздух или върху студена повърхност, те много бързо умират. От друга страна обаче, зимата е сезон, който предполага по-дълго да стоим в затворени помещения, обикновено с повече хора. По този начин се създават благоприятни условия за развитието на вируси в тези помещения и за тяхната обмяна. Затова моят съвет е: по-често проветрявайте помещенията, в които се задържате за дълго време или спите през нощта. А за по-смелите от вас, тези, които предпочитат алтернативните подходи за превенция, препоръчвам да използват ултразвукови дифузери, като включат в дифузията етерични масла. През деня препоръчвам евкалипт, канела и карамфил, а през нощта евкалипт, лимон или розмарин. Те имат не само приятен аромат, но и силно изразени антимикробни и антиоксидантни свойства. Тъй като профилактиката е най-добрият подход към здравето, достатъчно ли е в предепидемична и епидемична обстановка да приемаме мултивитамини и топли напитки или това също е мит? Определено профилактиката е най-доброто решение. За повечето хора тя започва и приключва с поставянето на противогрипна ваксина. Противогрипната ваксина наистина би могла да ни помогне, но тя единствено намалява риска от заразяване с 70% и възможните осложнения с 60%. За други хора решението е профилактика с мултивитамини. На пазара съществува изключително голямо разнообразие от такива синтетични молекули на достъпни цени. За съжаление обаче, тези витамини, синтетичните, не се усвояват от организма и по този начин, както влезли, така и излезли, те не оказват никакво влияние върху функцията на имунната система. За тези, които предпочитат мултивитамини, препоръчвам приема на витамин С от органичен произход, например витамин С от ацерола, но в големи количества. А има ли някакви специални препоръки по отношение храненето? Храненето е изключително важно, не само по време на грипна епидемия. То е един от основните фактори, влияещи върху функцията на имунната система. А тя ни е необходима през всеки сезон, през целия ни живот. Затова през зимния период е изключително важно да не намаляваме процента на живата растителна храна, като плодове и зеленчуци. Тя трябва да е поне 50% от дневното ни меню. Най-добре е те да са от органичен произход, но ако нямате достъп до такива, може лесно да се справите с третираните плодове и зеленчуци, като ги озонирате или накиснете във вода с сода бикарбонат за 30 минути. След обилно изплакване, те са готови за консумация и не носят обичайните вредности. Ако се случи да се разболеете,
съветът ми е да престанете да приемате храна през първите 2 дни. Пилешката супа в този случай не е добро решение. По-добре погладувайте, а когато започне периода на възстановяване, ще дойде ред и на пилешката супа. Съответно, не забравяйте, че е изключително важно да приемате достатъчно количество вода и топли билкови отвари. Вярно ли е, че приемът на антивирусни лекарства в първите 48 часа на инфекцията ще предотврати по-нататъчното й развитие и съответно ще ни предпази от осложнения? Това е един много голям мит. И ще изтъкна само няколко факта, които трябва да вземем предвид, що се отнася до антивирусните лекарства. На първо място, те имат доста странични ефекти, като най-безобидните от тях са гадене, повръщане и болки в стомаха. За по-сериозните няма да говоря, тъй като не искам да плаша хората. От друга страна, през 2018 година излезе обширна статия в реномираното медицинско списание British Medical Journal, в което се изтъква, че няма солидни доказателства, че противогрипните лекарства действително ни предпазват от заболяване от грип. Нещо повече, метаанализите показват, че приемът на антивирусни лекарства може да намали периода на заболеваемост само с 1 ден. Поради тази причина и поради факта, че най-сериозният дефект от приложението на противогрипни лекарства е, че те потискат имунната система и не й позволяват да синтезира антитела, те се превръщат в дългосрочен план в дефект за функцията на нашата имунна система. А както вече казах, тя ни е нужна целогодишно през целия ни живот. В такъв случай, какво можем да направим, за да се предпазим от грипа и неговите осложнения? Освен на обичайните съвети за поддържане на добра лична хигиена, най-вече на ръцете, приемът на жива растителна храна, както и намаляване престояни с много хора в затворени, непроветрени помещения, аз залагам на приема на ето този еликсир за здраве, Regulat Pro Bio. Той е създаден точно с идеята да компенсира всички възможни дефицити в резултат на неправилния ни начин на хранене и на живот. Едно изключително обширно проучване върху ефектите на Regulat Pro Bio при здрави доброволци, проведено в Западна Европа, става дума за 4500 здрави доброволци, които всъщност не са имали никакви клинични изяви на заболявания, са били подложени на лабораторни тестове, като са изследвали аденозин трифосфат. Всъщност аденозин трифосфат е енергията, която клетката произвежда, за да съществува и функционира нормално. Оказва се, че при тези здрави доброволци, при 65% от тях, нивата на аденозин трифосфат са намалели под нормалните. Те са на критично ниво, въпреки че нямаме изява на заболяване. Това със сигурност означава, че тези здрави доброволци, на този етап здрави, вече имат функционални промени в някои органи и системи и съвсем скоро би могло да възникне заболяване. При 22-ма от тези здрави доброволци е проведено по-нататъчно наблюдение и след 6-месечен прием на Regulat Pro Bio, те са възстановили напълно нормалните нива на аденозин трифосфат от една страна, а от друга страна са нормализирали всички лабораторни показатели, свързани с функцията на имунната система, което означава, че имунната система не е била просто стимулирана, а регулирана. Regulat Pro Bio е един от малкото продукти на нутрифармацевтиката, свързан с регулаторната медицина. А какво всъщност представлява Regulat Pro Bio и как трябва да го приемаме, за да не се разболяваме от грип? Ето, показвам ви го. Това е светло-кафява течност с кисел вкус, тъй като става дума за ферментационен продукт и към него не са добавени никакви подобрители на вкуса и консерванти. Получен е в резултат на каскадна ферментация, патентован процес на фирма Dr. Niedermayer Pharma, като в случая са използвани
плодове, зеленчуци, ядки и подправки, отгледани при биосертифицирани условия, които са подложени на тази каскадна ферментация. 10 мл от този еликсир съдържат концентрираната сила на повече от 6 кг плодове и зеленчуци. В резултат на това се получава регулат есенция, която съдържа концентрираната мощ на тези плодове, зеленчуци и ядки или извлича всички онези съставки, които са ни необходими от храната. Това е един букет от микромолекули, основно аминокиселини, флавоноиди, полифеноли, витамини и други микронутриенти, които са изключително важни за правилното функциониране на всяка една система в човешкия организъм, включително и имунната система. По този начин ние постигаме от една страна нормални нива на аденозин трифосфата, от друга страна възстановяване на ензимните реакции в организма и нормализиране функцията на имунната система, която се изразява в активиране на неутрофилите и клетките естествени убийци, които са изключително важни при нашествие на бактерии и вируси. Ето, опитайте. Два пъти по 10 мл са напълно достатъчни, за да ни предпазят от срещата с който и да е вирус. Струвам се малко киселичък. Не мога да си представя как някой от дъщерите ми би се съгласила да го пие. Наистина. Да, това е проблем не само за децата. Затова пък можем да добавим регулат ProBio в сладък сок или да го разредим във вода. А за децата вече съществува специална формула – Regulatius. Тук вкусът е коренно различен. Опитай, няма опасност от предозиране. Да, доста приятен е. Но нема са добавили захар? Естествено, че не. Към регулат есенцията и органичния витамин С от ацерола е добавен сок от агаве. Той има три пъти по-нисък гликемичен индекс от захарта, но е два пъти по-сладък от нея. Не случайно го наричат медена руса. Подобно на регулат ProBio, Regulatius също е 100% органичен продукт. Да разбирам ли, че ако приемам регулат ProBio в доза 2 пъти по 10 мл дневно, вероятността да се разболея от грип се свежда до нула? Няма средство, което да дава 100% гаранция, но при дългосрочен прием тази вероятност доближава 100%. Аз съм най-добрия пример за това. Приемам регулат ProBio в продължение на повече от 5 години с малки прекъсвания, и мога да уверено да твърдя, че не се страхувам от грип и вирусни инфекции и до момента не съм боледувала. За мен ваксината е в тези 10 мл регулат ProBio. Добре, това означава ли, че за да се предпазим е необходим дългогодишен прием? Не, разбира се. 1-2-3 месечни курса през годината са напълно достатъчни да подготви човек имунната си система. Обикновено това се случва в преходните сезони, пролетта и есента. А какво можем да направим, ако все пак се разболеем? Или не се налага да приемаме и други медикаменти? Regulat ProBio се съчетава с всички възможни терапии. Неговия прием е важен не само в хода на самото лечение на грипа, но и като средство, с което можем да предотвратим възможните осложнения, които понякога са много по-сериозни от самата грипна инфекция. Най-често поразените групи пациенти са малки деца, възрастни и хора с имунокомпрометирана имунна система. Тази година грипните вируси А и Б поразяват предимно деца в ученическа възраст, затова е важно да ги причислим към тези рискови групи, като те могат да приемат в съответните дози регулат ProBio или Regulatius. Дозировката по време на инфекция се увеличава. Обичайната доза от 2 пъти по 10 мл става 3 пъти по 20 мл за всички деца над 12 годишна възраст и възрастни пациенти. За децата от 6 до 12 годишна възраст дозировката е 3 пъти по 15 мл, а за децата на възраст от 1 до 6 години
е 3 пъти по 5 мл. Възможен е и по-голям прием, като няма никакъв риск от предозиране. След като отшумят в първите 2 дни симптомите на грипа, като държа да отбележа, че в случая не става дума за потискане на симптомите, подобно на действието на парацетамола и нестероидните противовъзпалителни, а за активиране на имунната система, която на практика се справя с причинителите на инфекцията. След като премине този остър период в първите 2 дни, в които тези симптоми изчезват или значително се облекчават, дозата може да бъде намалена наполовина, а след това продължаваме с обичайната дозировка от 2 пъти по 10 мл. Ползите за организма от приема на Регулат Пробил са толкова много, че аз гарантирам, никой опитал веднъж от Регулат Пробио или Регулациус няма да се откаже от този благотворен ефект и за бъдеще. Добре, оказва се, че решението е съвсем естествено и просто. Добра храна под формата на Регулат Пробио. Определено не бихме имали нужда от Регулат Пробио, ако имахме достъп до качествена храна и правилен начин на хранене. Но дори и тогава, предвид наличието на стрес в живота на съвременния човек, все по-често се налага да прибягваме до по-концентрирани формули. Регулат Пробио може да окаже сериозна помощ при различни видове заболявания, не само при грипна инфекция, а Регулациус дава възможност на родителите да бъдат спокойни за здравето на своите деца. Благодаря, доктор Милошева. Благодаря и аз. Бъдете здрав! Аз направих своят избор. Направете го и вие.